Сега ще ви покажа един бърз експрес тест, който ще ви помогне да определите в 80% от случаите дали храната, която смятате да употребявате, подхожда конкретно за вас или в даден конкретен период от време би трябвало да избягвате. За да се ориентирате горе-долу в тези храни, първо, например, взимате захар, която дразни обикновено всички хора. Дори да няма инсулинова резистентност, дори да нямате диабет, дори да нямате преддиабетно състояние. Захарта е тази, която носи определена информация като кристал и съответно тя често може да бъде провокатор за различни нарушения в биохимичните процеси. Изсипвате захарта на езика и откривате по тялото си точките, които в този момент временно стават болезни. Захарта не гълтате, не преглъщате нищо. Намирате ключицата, слизате под ключицата в една ямка под мускула, който би трябвало да е много мек, и намирате тази болезнена точка. Ако имате непоносимост към захарта, след 3-4 секунди, както сте поставили захарта на езика, тази точка ще стане болезнена. Една, намирате края на ребрата, качвате се малко по-нагоре от едната или от другата страна и намирате зоничка, което също ще бъде болезнено, след като сте поставили захар. Това за вас е индикация, болят ли или не болят тези точки, когато сте интоксикиран. Това е първият етап. Изплювате захарта, изплаквате си устата, взимате абсорбент, например активен въглен, слагате си на езика отново активния въглен, държите го в устата и след 3-4-5 секунди проверявате точките на предмет болезненост. Една, втора, трета, четвърта. Ако болката е изчезнала, да, тази храна, която вие ще поставите в устата и която предизвиква болка, ще бъде за вас един от елементите на интоксикация. А тези точки за вас ще бъдат индикация за това подходяща ли вашата храна в момента за вас или трябва да я избегнете.